Батериите, както и излязлото от употреба електрическо оборудване, трябва да не се изхвърля в битовите отпадъци. Когато говорим за батериите, бидейки изхвърлени с битовите отпадъци, те могат да бъдат изключително вредни. От една страна за околната среда, но от друга и за нашето здраве. Това е всъщност проблемът, за който днес ще говорим. Това, което трябва да знаем е, че всъщност, бидейки изхвърлени заедно с новените ни отпадъци, те попадат в околната среда, а оттам вече знаем, могат да я замърсят и по този начин да навредят на нейното добруване. Всъщност налице е огромно увеличение на търсенето на батерии. Знаем, в момента сме в един етап на своето съществуване, в който наблюдаваме една дигитализация, една модернизация на всичко, което правим и техническо оптимизиране на нашата работа. Затова всъщност нуждата от използване на батерии е свързана и всъщност увеличаването на нуждата да се използват батерии е не само свързано с нашия чисто битов начин на живот, но всъщност е свързано и с много от нашите професии. Ето, например, днес, за да заснемем това видео, всъщност се използват редица батерии, различни по вид, по големина, така да се каже. Това е една от множеството професии, които изискват това. Тоест, всъщност увеличаването от нуждата да се използват батерии е от една страна така част от нашето всекидневие, но от друга страна той е част от нашите професии. Затова ние трябва да знаем, когато съответно една батерия изгуби своя живот, къде тя трябва да отиде, за да може след като съответно тя е загубила този свой живот, тя да не замърси околната среда и съответно както и нашето здраве. Противоположните краища на батерията, както знаем, са катод и анод. И всъщност те образуват една електрическа верига, която произвежда от своя страна захранване към съответното електронно устройство. След като тази електрическа верига се изтощи, батерията вече няма как да бъде използвана. Тоест тя губи своя живот, така да кажем. В този момент идва и въпросът реално какво трябва да направим ние с тази батерия, след като тя вече не може да бъде използвана. Много от нас не си задават този въпрос. Това е един голям проблем, защото масово батерията просто попада в общия боклук, откъдето, разбира се, тя няма как да бъде рециклирана, попада в общото сметище. По този начин тя замърсява околната среда. По какъв начин тя замърсява околната среда? Това е един много интересен въпрос, защото всъщност ние отиваме в магазина, купуваме си тази батерия, слагаме си я в устройството, тя губи своя живот и ние си я изхвърляме. Но всъщност ние не си даваме сметка какво съдържа тази батерия и бидейки изхвърлена в общия боклук и в сметището, не си даваме сметка какво тя отделя, защото тя всъщност от една страна тя може да захранва нашите устройства, но от друга страна тя е и, така да кажа, една съвкупност от вещества, които, когато те се отделят в околната среда, всъщност те са един изключителен замърсител и точно за това ние трябва да помислим тази батерия как да я изхвърлим отговорно, за да може да не замърсим околната среда. Реално всяка батерия съдържа редица опасни, токсични и корозивни материали, сред които са оловото, лития. При всички положения действително са изключително опасни. Тъй като батерията корозира, химикалите, които се отделят от батерията, всъщност те попадат в почвата, както замърсяват и повърхностните води. Ние като изхвърлим своята батерия в общия боклук, ние по този начин засягаме цели екосистеми. И това е наистина един голям проблем. Трябва винаги да си задаваме въпроса какво трябва да направим с тази батерия. И първото правило е да не я изхвърляме в общия боклук с смесените отпадъци. Много компании могат да възстановяват метали от батериите и по този начин могат да се създадат, например, метални конструкции, контейнери за отпадъци и както и различни други такива. Но разбира се, може да им се вдъхне и нов живот. Например, да се създаде някаква монета, да се създават прибори, бижута, т.е. да се преизползва материала на батерията. Ние реално като ги изхвърлим правилно тези батерии, вече се създава една възможност те да бъдат, разбира се, или преизползвани в някакъв нов продукт, или като цяло от тях да бъде извлечен метал, който те съдържат. Процесът на рециклиране на батериите, честно казано, е доста сложен. Няма нужда да се влиза в детайл, но това, което трябва да се знае е, че самите батерии се сортират по различни критерии, например вид, размер. Има разнообразни сложни методи, чрез които всъщност батериите се обработват. Например, такъв метод, това е едно така наречено раздробяване. От друга страна е възможно и да се отделят различни субстанции от тях, като например желязо и манган, които разбира се отново да се преизползват.
След като вече стана ясно какво съдържат реално батериите, връщаме се на въпроса къде да рециклираме тези батерии. Има редица компании, които всъщност позволяват ние като използваме и вече изтощим своите батерии, тези батерии да бъдат върнати в съответния, примерно, магазин. Такъв магазин, и аз наистина така останах впечатлена, всъщност DM, които имат във всеки свой магазин тази възможност ние като едни крайни потребители да върнем своите батерии. Общините също се занимават с този проблем. Един пример е община София. Може да се влезе на официалния вебсайт на общината, където пише изрично, че се събират по график вече негодни за употреба батерии и акумулатори. Затова това, което ние трябва да направим, е просто да се интересуваме къде около нас има такива места, където ние може да изхвърлим батериите, които вече сме използвали. Трябва да се поинтересуваме, не просто да захвърляме просто за най-лесно всъщност в батериите в общия боклук.